Никой не е казал, че много лесно двама души, като се съберат и живота им ще тръгне по мед и масло, както е, нали, българската поговорка. Трябва да има преди всичко много търпение, безкрайно доверие и уважение един към друг. Ако това нещо го няма, нищо не може да се получи. Брака не е само хубави моменти. Брака е много изпитания. И тия изпитания, ако имаш добър човек до себе си, винаги ще ги преодолееш.